Това е видеоурок как да свържем OBS към Zoom, за да можем да използваме OBS като виртуална камера, за да правим повече неща. Първо трябва да потърсим OBS. Тук пише Open Broadcaster Software. OBS съкратено. Натискаме и ни излиза ето този екран. Избираме Windows. Изтегляме програмата и след това я инсталираме. След като инсталираме програмата, натискаме само бутона Next, Next, Next Install, трябва да пуснем програмата. Програмата изглежда ето така, това е иконката. Когато зареди, програмата би трябвало да изглежда нещо подобно, разбира се, без тези неща. Аз ги имам, защото са ми активирани. Тъй като някои от нас може да не знаят английски, по-добре да сменим езика. Отивайки на Settings. Ето този бутон тук. Идвайки на Settings, първото нещо, което виждаме е Language. От тук избираме нашият език. Слизайки надолу, би трябвало да имаме български. Натискайки на български, трябва само да натиснем бутона Apply. И след това OK. OBS ще ме помоли да рестартирам програмата, защото сме сменили езика. Натискаме на Yes. Езикът вече е сменен. Всичко е на български. За да използваме виртуалната камера, първо трябва да имаме нещо на този екран. Идвайки тук, имаме Scene. Това е сцена. Означава сцена. Разбира се, аз смятам да преименувам сцената. Натискайки с десен бутон, натискайки преименувай, от сега нататък това ще се казва камера. Също така ще направя още една сцена, натискайки на ето този плюс и ще го нарека екран. Имаме цели две сцени, камера и екран. Те се включват, като натискаме на тях. Разбира се, няма нищо на тях. Все още. А сега да активираме камерата. За да активираме камерата, идваме ето тук, на източници. И натискаме плюсът. Тук имаме страшно много избор, като източник за цвят, източник за медия и какво ли още не. Но на нас ни трябва камера. Гледаме ето по тези иконки, където се ориентираме кое от тези е камерата. Ще натиснем на видео входно устройство. Създай ново. Ще окръстим камера. И ще натиснем ОК. Ето тук се активира нашата камера. От тук на устройство избирате камерата си. Аз съм решил да избера Snap камера, защото тази камера ми дава всякакви ефекти, като това да имам брада. Голяма, хубава брада. Също така имате... Всичко е точно според мен, не пипайте настройките. Просто натиснете бутонът ОК. Вече имаме камера. С мишката можем да ограждаме неща и да я местим където си искаме. За да я направим точно по средата на цял екран, тази камера, натискаме с десен бутон и би трябвало тук някъде да имаме... на български ми е малко трудно. Натискаме на преобразуване и тук имаме всякакви опции. Предполагам, че опцията е побиране към екрана. Натискайки на побиране към екрана,
Бум! Ето го. Цялото. Разбира се, за да не направим някоя глупост, докато правим останалите неща, защото можем без да искаме да го бутнем и така нататък. Най-доброто нещо, което можем да направим е да заключим камерата. Натискайки на ето този бутон тук. Тук има един катинар. Натискайки на катинара, вече нищо не можем да направим на тази камера с мишката. Освен ако не го отключим. Отключим ли го, отново натискаме, можем без да искаме да го бутнем. Разбира се, това няма да го направим. Ще бъде заключено. Също така имаме и опцията, ако случайно бутнем нещо и намързи да го наместим и така нататък. Примерно ето така. Примерно сме го направили така, без да искаме, но искаме да го върнем в правилното. Можем да използваме Ctrl и Z, за да го върнем така, както си е било. Няколко пъти, докато не се върне на точното му място. Все едно използвате Photoshop или нещо друго. Също така виждам, че имаме Transitions, преход между сцените. Този преход между сцените, не знам защо съм го активирал, но смятам да го избера на изрязване. Натискайки на изрязване, вече нямаме затъмнение. Но ако ви хареса затъмнението, разбира се, аз ще използвам изрязване, защото много по-бързо става това. Окей. Отивайки на екран, натискаме отново на плюса, защото ни трябва източник. Натискаме на заснемане на екрана. Преименуваме го екран, за да ни направим, за да знаем какво е това. И натискаме на ОК. Тук избираме кой екран да се появява. В момента е избрал друг екран, като екрана, където съм си написал какво да говоря. Само че аз ще избера мониторът, който използвам тук. Ако имате само един монитор, тогава така ще изглежда. Ще виждате вашата програма отново и отново и отново. Това не е проблем. Тук имате опцията да скриете мишката. Не го натискайте, ако искате вашата мишка да се вижда. Заснемане на показалица на мишката. Натиснете ОК. Ще заключим екрана, за да не го пипаме, за да не го бутаме. И по този начин вече виждаме екрана, на който също така и самата програма. Така да сега остава само да се свържем към Zoom, предполагам. Натискаме на начало на виртуалната камера. Имаме опция да спрем виртуалната камера, не го натискаме това, просто оставаме виртуалната камера включена. Готово! Сега вече този екран, който виждаме тук, ще се смята като камера. Сега трябва да пуснем камерата. Ако натисна на ето тази малка стрелка тук, ще ми излезат опции. Да избера Snap камера, камерата, която ползвам, или OBS Virtual Camera. Това означава OBS виртуална камера. Натискам на OBS виртуална камера и би трябвало вече да... Да, стана, това е. Вече използваме OBS виртуалната камера като камера за Zoom. Това е. Няма какво повече да обяснявам. Разбира се, това не е всичко. Така да, ако нямате втори монитор, няма да ви е много приятно да виждате един гаден ефект, като натиснете на екран, но и това можем да го оправим. Пак отивате на настройки. Отивайки на настройки. Появи се. Натискате на горещи клавиши и по този начин виждате, че тук имате неща, които можете да им сложите горещи клавиши. Аз смятам да отида на екран и камера. Това са сцените. Тези две сцени
които направих, могат да бъдат контролирани с бутони. Бутони, които, разбира се, вие трябва да си знаете. Примерно, ако използвам на клавиатурата бутоните от Numlock, бутоните от дясно, числата от дясно, би трябвало нещата да са точни. За да избираме камера, премини към сцена. Ще използваме само това. Няма да избираме другите бутони. Ще избираме само премини към сцена. Избираме примерно 1. Премини към сцена екран. 2. Избирайки бутоните от числата в дясно на клавиатурата, единството, което трябва да натиснем е приложи. След това натискаме на ОК. И сега можем да експериментираме, натискайки на 2, 1, 2, 1. И по този начин вече можем да контролираме сцените. Пускайки зум, примерно. Да, това е. И на зум работи, вижда се екрана, като натисна 2, 1, вижда се моята камера. Екран, камера. Ако случайно искате да пускате видео интро, тогава ще ви трябва нова сцена. Натискайки на плюса, ще напишем примерно интро. Интрото е черен екран, защото още нямаме видео. Трябва да вкараме това видео. Как да добавим това видео? Натискаме на плюс. Натискаме на източник на медията и натискаме и го преименуваме на интро. След това натискаме на ОК. И ето тук имаме опцията локален файл. Локален файл. Натискаме на бутона избери. Отиваме там, където сме сложили самото видео и избираме самото видео. Примерно аз ще избера ето това видео, Философски клуб 2 и ще натисна OK. Open. Така де. Тук имаме опцията преповтаряне, възобновяване, когато източникът е активен, използване на хардуера. Така. Тук имаме страшно много опции и имаме опцията затваряне на файла при неактивност. Това няма да го избираме. По-скоро ще изберем опцията преповтаряне, за да се повтаря отново и отново, след като свърши, да се пусне отново. Натискаме на OK, след като сме избрали преповтаряне, за да може да се повтаря, иначе ще спре и няма да го виждаме повече. Натискаме OK. Самото видео вече работи. Разбира се, аз не го чувам. За да върнем звука на интрото, трябва да отидем на ето тези три точки. Натискаме там и натискаме на разширени звукови устройства. Тук виждаме, че на прослушване на звука под него пише наблюдението е изключено. Не ни трябва такова нещо. Искаме да го слушаме, заради което ще натисна на монитор и изход. Окей. Аз си го намалих за себе си, но иначе за вас ще се чува страшно силно. Когато се пусне това, вече ще се чува. Няма да имате проблем с това. Натискаме на затвори и вече звука си работи. Разбира се, при вас ще се чува ето така. Ето как го намалих. От тук вие контролирате самия звук. Колкото по-наляво е, толкова по-тихо е. Колкото по-надясно е, толкова по-шумно е. За да оправим това, отново натискаме тази миниатюрна стрелка и отиваме на Video Settings. На опции за видео. Видео опции. Не знам как е на български.
Натискаме и ето тук ни излиза опцията Mirror My Video. Това не го искаме. Също така избираме тези неща като HD и Original Ratio. Когато вече сме направили всичко като хората, натискаме на хищчето и готово. Вече нямаме този проблем с огледалото. Отивайки на настройки, отивайки на горещите клавиши, след като сме създали интро сцена, вече тази сцена би трябвало да съществува ето тук. Както останалите сцени, така и интро сцената. Разбира се, не натискайте на това. Това не е интро сцената. Аз просто нарекох самия източник интро с малки букви. Вижда се, че е с малки букви. С големи букви интрото, това е сцената. Премини към сцена. Тук нямаме премини към сцена. По този начин можем да се ориентираме. Заради което натискаме на премини към сцена. Примерно ще избера 3. Приложи. Окей. И сега единството, което можем да правим е 1, 2, 3. Окей. Малко се поплаших, защото сметнах, че може би няма опция да се чува звукът от OBS, но в действителност има опция и тя е ето тук, в Zoom. Когато отидете на Share Screen или споделяне на екран, натискате и по принцип това ще ви излезе. Но аз ще отида на вторият панел, на Advanced, и от тук ще избера Computer Audio. Натискайки на Computer Audio, т.е. аудиото от компютъра или компютърно аудио, аудиото от компютъра, натискам на Share. Натискайки на този бутон, вече се споделя само и единствено аудиото. Т.е. каквото слушате в интернет, ще се чува докато споделяте. Така че ако не искате хората, които са в Zoom и хората, които ви гледат, ако случайно стримвате от Zoom, да слушат това, което вие слушате, натискате на Stop Share. Но ако искате да се чува вашето интро и когато натисна числото 3 от дясната клавиатура, т.е. от числата от дясно на клавиатурата, това ще се чува от всички, не само от вас. Ако натиснете на Stop Share, никой няма да го чува, само вие ще го чувате. Но ако продължавате да споделяте, вместо да натискате на този ужасяващ червен бутон, тогава всичко ще е точно. Опа. Така де, това е. Можете да споделяте, можете да контролирате всичко от OBS. Разбира се, не е абсолютно всичко. Ако искате вече да заглушавате и така нататък от Zoom, това си е от Zoom. Контролирате нещата от Zoom. Но по този начин вие можете да контролирате нещата много по-добре чрез OBS, да си пускате интро и така нататък. И разбира се, ако натиснете на ето този червен бутон, вече никой
в Zoom или в интернет, ако случайно стримвате през Zoom, няма да чува а, звукът от вашият компютър. Това е. Това е. Ам, Не съм сигурен дали не съм пропуснал случайно нещо, но за момента е това.